Здрасти на всички, аз съм Експлозията ZX и днес ще ви покажа този клип, където игра с братовчетка ми. Здрасти! Тя се казва Ивана и този сервер си го построихме на Creative, както виждате. И забавен е. Абонирайте се за канала, гледайте... Сложете лайк, да. Гледайте клиповете на моя приятел Светкавицата HD и за този канал се абонирайте. Сега ще си сваля пижамата. Ти си я свалил? Да, ама да си я сложа в честа. И така, ето ни ги тук, това ни е къщата. Там са ни кучетата. Black Wolf, това е моя, и това е на братовчетка ми, She Wolf. Ей, защо е бутнал? Сори. Ще построя, ако искате, покебол. О, дай. Както ако искате да ви видите клипа, където построих покебол, ако искате, гледайте го. Може да не ви хареса, но както имаш един дизлайк. Но нищо, всеки си решава. Аз не помня. Честно да ви призная, не помня как се строеше. Пишете ми в коментарите. Дали искате да започнем много епизоди. Например, епизод 1, епизод 2. И така. Ти, Ивана, съгласна ли си? Да. Братовчетка ми е съгласна. Ако и вие сте съгласни, пишете го в коментарите. Това отгоре не трябва да е бяло. Май да. Наистина си забравя. Да. Защо го махаш? Защото май трябваше да направят две червени. Боже. Така беше. Да. Горе-долу. Давай сега отгоре е бяло. Май не беше баш така, но... Абе, така става. Ох, Покебол си. абе, Ще че тук пропусна по-скоро. го щупих. Не изискам. То аз тук трябва да направя така. Ето. Да. И сега тук... Са не е баш. Ох, нищо не виждам, ще си взема... Разбира се, ще ви отрежа клипа, защото мисля, че ще бъде малко скучно да гледате как строя. Така ли иначе сте виждали другият ми клип. Ето я. Малко не прилича на покебол, но да, става си. Тук си направихме река за... Лодки. Да, лодки, да, ако искаме да... Ако ни стане скучно, да, влизаме с кучетата ни. Там аз направих такова кладенец от лава да си горим айтемите, ако не ни трябват. Ние за съжаление сме в бета версията, защото в момента сме на село и нямаме много Wi-Fi. По-скоро нямаме Wi-Fi. Да. И... така. Какво мога да ви кажа? Пишете в коментарите следващия клип за какво искате да е. Да. Пишете дали искате да построим нещо, някаква база, яка или... Нещо друго. И ако искате, пишете дали сте италианци, дали познавате италианци или... Нещо подобно. Да. Защото аз уча в Италия. Но аз съм си българин. Знам и двете езици. Двата езика. Да. Малко почна да не... Окей. Между другото, тези кучета са бип. О, да. И това беше клипа. Ако ви е харесал, сложете лайк. Ако Между другото, не, ако не,
Както вие решите. Стойте. Това ми е на мен новия скин. Ще се видим в другия клип на Explosive ZX. И чао на всички. Абонирайте се за канала, ако случайно още не сте се абонирани. И ще се видим в следващия епизод. Чао!